Шуменската библиотека посетителите могат да разгледат две тематични изложби, озаглавени Нобеловите лауреати за литература и цялото познание в една книга. Първата експозиция е подготвена от библиотечните специалисти през 2006 година, а поводът е обявяването на поредния носител на Нобеловата награда за литература. Тогава Орхан Памук получи Нобеловата награда за литература и ние направихме един литературен маршрут по негови произведения. Нобеловите лауреати за литература се казва тази изложба. Ние продължаваме всяка година, допълваме следващите Нобелови лауреати. В изложбата са представени фотоси и интересни факти за Нобеловите лауреати за литература от първия носител на отличието, французинът Рене Прюдом, получил наградата през 1901 година до миналогодишния, беларуската писателка Светлана Алексиевич. На скритото в книгите знание е посветена втората изложба. В нея може да се види фотодокументален материал на научно-информационния център Българска енциклопедия при Българската академия на науките. Тя представя енциклопедичните издания, които Българска академия на науките през годината е издавала. Там е енциклопедия България, съвременна българска енциклопедия и други знакови издания с енциклопедичен характер. В седмицата на четенето посетителите могат да научат и кои са 30-те книги, които е хубаво да прочетеш преди да навършиш 30-летия. Любопитна е и класацията на 20-те най-продавани книги от български автори за 2014 и 2015 година според проучване на книжен център Greenwich.